Това не е Денис Кадиров. Той предполагам не кара толкова бавно. Всъщност сега не мога да се сета с къв камион беше аз преди две седмици. Го срещнах в София и снимах едно клипче. Ама... с къв камион беше? В смисъл беше на Дискордия с камион, ама... каква марка беше? Не обърнах внимание. Какъв беше камиона? По принцип Дискордия много бавно карат. Ама некой ден, аз много съм се навил тук с едни приятели си говорихме, вика тая ходим да бачкаме в Дискордия, викам айде. Ще тако. Тая Дискордия постоянно търсят шофери. И ако ме стегна шапката, тя ще им кажа, пичове, търси работа. Не мога да карам камион, е тук като 90% от шоферите в Дискордия съм. Сега замах книжка, ама ще се науча, нали, не се притесняйте, ще се науча. Дайте тук някакъв камион, защото те си имат там изисквания, ама така да караш, онака да караш. А те, примерно, повечето от шоферите на Дискордия, примерно има леко спускане, те пускат гъста напълно. Скоростта пада до 60, примерно, а почва изкачване. Нали, за да спестят на спускането, пуска гъста. Обаче почва баира. И вече тогава почва да дава газ, то сваля една-две предавки надолу камиона, почва да харчи зверски в баира нагоре. И съм се чудал 100 пъти, примерно, преди баир, пускат гъста яко и после в баира... Тако, нали, по-економично, ще ли да спестат нещо като спуска? Викам, бе, ти в баира не влезеш ли със скорост? Ма яко, максималната скорост, къде мога да поддържа камиона, влизаш в баира да изкатериш по-голямата част от баира, там колкото може, на по-висока предавка, да има въртящ момент двигателя, на катерите. Много странно карат ти от Дискордия. Ама, оправдано да е. И така. Оха. Какво снимаш? Ар, снимах Дискордия. Ай, бандът. Ар, много весело. Днес е четвъртък. 24 март. Така. Ай.